Европейският съюз обявява проект за създаването на интерактивни образователни програми. В надпреварата се включват десетки участници от цяла Европа. И само едни от България. Точно те обаче са сред 4-те избрани групи, които получават правото да участват. Учениците са от 51-во училище Елисавета Багряна в София. България, Гърция, Германия и Чехия, това са ученици в гимназиален етап, разработват една съвременна образователен продукт. Директорът не очаквал, че ще спечелят проекта и предполагал, че ще се наложи да търсят външни учители, които да помагат на учениците. Това обаче не се наложило. Васил е сърцето, душата и двигателя на проекта. 16-годишният десетокласник обучава и останалите от екипа. Те буквално се самообучиха. Ние нямаме преподаватели, не може да намериш преподаватели с 1000 лева заплата, които такива неща да преподават, и те се самообучиха. Поначало учениците, които участваха в този проект, те се научиха на няколко доста важни неща сега в 21 век, които се изискват. Това са работа в екип. Най-важното нещо, което е обучение в движение, тъй като на софтуерите, на които ние работим, всичко е страшно динамично там и всеки ден излизат нови и нови неща и те трябва да могат да се самообучават. Това е може би най-важното нещо, което научиха всички ученици. Интерактивната игра показва хайдутин, който бяга от заптиета. Според създателите и това ще е лесен и интересен начин да се преподава история на децата в училище. След години това ще бъде нещо обикновено, което навсякъде ще го има. Да, това е бъдещето и според мен това е един добър начин да остана тук в България. Със сигурност да. През септември трябва да са готови 4-те интерактивни стаи на държавите участници в проекта, след което той ще е достъпен онлайн за обучение на учениците от държавите членки на Европейския съюз.